Здравейте хора, аз съм Тонико и правя giveaway в случай 20 абоната. На всеки 10 абоната може да има giveaway-чета. На този giveaway за тези 20 абоната ще рекламирам, всъщност ще изтегля победител и искам само от вас да напишете в коментарите да харесате клипа и да сте се абонирали за мен. След като направите тези работи, тегля го на 22. Не на 22, ми на 25 гивауея. Това е в сряда. Надявам се до тогава да сте успели да правите всичко. Очаквам ви. Пишете коментар, значи, победителя от гивауея. Му казвам как да обработва клипове. Давам му реалния си скайп. Пращам му Minecraft премиум акаунт. 2 рандом кода за Steam. И как да си прави интро на телефона. И да, това ще. От вас искам просто да харесате, да се абонирате и да коментирате. Който коментира, ще му разгледам каналите и ще помисля дали да се абонирам. Но искам и от вас да се абонирате. Казах каква е печалбата, ще му кажа как да обработва клипове и как да прави интрота на телефон. Победата за компютър е Minecraft премиум акаунт. И не е кракнат от нета, както каза Иво БГ Gaming. Купеме от мен, просто с кредитна карта. И плюс това 2 Steam Random кода, които ги взех за 4 евро единия. Надявам се, ако сте голям късметия, ако може да ви се пази GTA 5. Както и да е, това беше от мен. Казах инструкциите, ще ги напиша долу в описанието. Айде, очаквам ви на 25 ноември да печели някой от вас.